Значи, мисис Бин, нали? Това е нашето предизвикателство с тебе. Да. Така, тя обикновено мистер Бин доста се разминава с общите, как се казва, правила на поведение. В този смисъл искам да отидеш в един ресторант, в едно така обществено място, където да те видим как се държиш не по правилата му на това място. Да се възползваш хубаво, да се наядеш, да попреядеш малко, да шокираш с нестандартно поведение ала Фифи Перото хората наоколо и така да усетиш в каква посока би могла да подходиш към образа на мисис Бин. Това особено поведение. Да. Клоунско на ръба на реалистично клоунско поведение. В ресторант. Хубавичко така да издуя коленчето. Да, да направиш трета цица. Майко! Това е. Еми, добре. Успех. Благодаря, И добър апетит, бон апетит. Много ти благодаря за тази задача. Имам нужда малко да се засиля. Физически да Пир по време на чума, както се казва. По време на чума. Първият епизод от оригиналната поредица за Мистер Бин е излъчен на 1 януари 1990 година. От тогава пестеливият на думи герой става синоним за смях. Кратките епизоди разказват за приключенията на колоритния персонаж с неповторима физиономия, когато самият Аткинсън описва като дете в тяло на възрастен. Наред с изключителното си присъствие, мистер Бин е забележителен и с това, че намира необичайно решение на всеки проблем. Мистер Бин е и един от най-лесно разпознаваемите комедийни образи, които с визията си създават смях у публиката. Сцената, която Надя трябва да изиграе, е от епизода "Проклятието на мистер Бин", сниман през 1990 година. Надя ще има нелеката задача да изиграе скетча с сандвича, като за подготовката Мари Росен я изпраща в ресторант. Там тя трябва да преяде. Целта е актьорът да се здобие с емоционален опит от дадената ситуация, за да може после да я пресъздаде в актьорското си изпълнение. Задачата, дадена от ментора на Надя, цели да накара актрисата да постигне непокизма на мистер Бин.